На третото място са особените възражения на Жорж Ганчев по темата за спасяването на българските евреи и последвалия спор с водещия на свободна зона по TV+ Георги Коритаров. Ето го Борис III с най-близкия си приятел митрополит Стефан на София. И двамата са инструментални в спасяването на българските 50 000 евреи. До тук историческите справки са сравнително коректни и всичко е така спокойно. Не бързай, Геро, не бързай. В студиото е Жорж Ганчев. Оттам вървиме на телеграмата на митрополит Кирил на Пловдив, където казва: телеграма до двореца. Моля в името на Бога и на българския народ, спасете евреите. И след това ляга на железопътните линии да спре локомотива. Аз съм спрял дъх в очакване Жорж да подкара локомотива с недоразумения. Няма такова нещо, молете се. Просто изнася лекция по история. Ето ги огоените български евреи. Това е вече грубо и грозно. Какво значи огоени евреи в концентрационни лагери? В концентрационните лагери. Тези хора като скелети не ви напомнят за тези хора, които ние сме пратили да строят пътища. Казах ти, Геро, лектора Ганчев направо сбърка аудиторията. Искаш да кажеш, че обърка студиото? Не, че втрещи зрителската аудитория със своя прочит на историята. Ето ги огоените български евреи, огоени евреи в концентрационни лагери. Концентрационните лагери. Тези хора като скелети не ви напомнят за тези хора, които ние сме пратили да строят пътища. Добре де, и аз като водещия Коритаров съм изненадан и леко така разочарован. Той е направо бесен. Реабилитацията на българския нацизъм, за да бъде България с някакво равностойно име пред света, не може да става за сметка на определения огоени евреи. Извинявай много, това е фашизъм. В лагерите са съвсем различни. Това са хора унижавани в български концентрационни лагери и вие ще го видите това от тук. За какво става? Тия хора съм ги проучил, че са пратени евреи. Айде, стана пътакламата. Това е българския нацизъм. Огоени евреи. Какво е това? Какво ви пречи? Не виждате ли, че са огоени и усмихнати вместо тия в лагерите в Треблинка? Трудно ли е да забележите, че тези хора се усмихват тук? Смайващо е това. Смайващо ли е, че те са скрити от българите горе, а техните роднини по малките градчета като Кюстендил, Дупница и какви ли не други, чак до Петрич? Жорж май смая всички. Не виждате ли, че са огоени и усмихнати вместо тия в лагерите в Треблинка? Жорж Ганчев, макар сега гневен, по принцип е също така огоен и усмихнат. Ето това е българската обществена и политическа система днес. Огоените евреи. Какви огоени евреи, бе? Какви евреи, бе? Не виждате ли, че са огоени и усмихнати? Накрая водещия Коритаров не издържа и замлъкна пред тезата на госта и се хвана за главата с две ръце. От думите на Жорж Ганчев пък излиза, че сме спасили българските евреи с една единствена цел. След това да ги пратим да строят пътища. А за политическите несполуки на Ганчев сигурно са виновни пак те, евреите. На второто място са стиховете на Август Попов в Добро утро България по TV7, пропити от остра критика към ЕРП-тата и социалното статукво. Две изречения се опитах да ги дам на разположение на всички, защото сякаш забравихме да пеем в един глас за нашите проблеми. Ама дай да ги кажем и тях и още нещо към тях. Кое за кое? Ами да го изрецитираш това нещо, което си написал. Прочети го то, както аз ще го прочета по същия начин. Ти си го писал, аз не мога да ти отнема това удоволствие. Аз го знам наизуст, да мисля, че го знам наизуст. Геро, кои ли са тези две изречения, които будят такъв интерес в сутрешния блок на TV7? Сигурно нещо епохално, например, борбата е безмилостно жестока, борбата, както казват, е епична, аз паднах! Друг ще ме смени и толкова, с каквото значи някаква си личност. Значи първо това са 5 изречения и второ ти рецитираш Никола Вапцаров, а не Август Попов. Добре, аз ще го прочета тогава. Вятър май валеше, дъжд и тока спрял. Вятър май валеше, дъжд и тока спрял. Виж как си го знаеш. Да го ЕРП-то креснал манго и умрял. Доста умряло е креснал, щом ЕРП-тата продължават да се държат високите цени.
Водещата Майя Костадинова също показа недвусмислено, че е очарована от творбата. Давай, спокойно, петък е, отпусни се. Цитираш, разбира се. Нещо лошо има? Не. Добре. Вятърът е хубаво нещо. Да, както и финала. Финалът ли? Да го репето, креснал Манго и умрял. Ужас! Вито се радва на трагичния край на Манго. Не бе, харесала му е стихотворната стъпка. Тогава искаме още стихове от Август. Мога да ти кажа едно, което мисля, че моите приятели доста харесват, едно за нашите брати роми. Не се играе с цигани на шах, в играта вземеш му коня, в очите ще хвърли прах и с нож да заколи. Само не разбрах, Кръстев, в предното стихотворение Манго беше жертва, а сега е палачът. Това е Геро истинския майсторолък, да уловиш противоречивия бит и душевност на ромите. Против ромите, не мога да разбера. Нищо напротив. Аз даже тайно им завиждам, защото смятам... Не, никога не мога да ме обират. Аз даже направих едно сакрално разкъсване на една връзка. Отделих циганен от коня каруца, като оставих циганена с каруцата, а коня вързах за един стълб, точно пред централата на една наша голяма фирма за безалкохолни напитки и бе станало идеално. Великите поети имат велики преживявания, от които черпят сюжети, образи, чувства, емоции. Да чуем повече за отношението на поета Попов към роми. Аз съм завиждам, понеже аз сметам себе си най-свободният човек, който познавам. А пък се появяват някакви такива деца по-свободни от мен и си първо вече ме дразнят, защото не може просто така. Това е истински свободен човек. Превърнал е завистта в творческо вдъхновение. На първо място в класацията гледам и не вярвам на ушите си са шумните предизборни дебати, организирани от TV7 по площадите на страната. Първо сме в Габрово, което преди известно време пострада от силна буря и където кметицата Таня Христова е подложена на ожесточени критики от присъстващите граждани. Не чакаха някой да дойде, да им сложи и да им смени керемидите. Аз се моля... Преди бедствието... Е тук целият град на протести. Кога е излязъл целият град на протести? Вижте, вярвам, че използвате високи технологични решения. Надявам се, че имате записи, с които ще може да докажете, че наистина градът е... Записи има и медии, 100 вести го отразили. Вижте, господине. Вижте, господин гражданин, вратите на общината са отворени за всички. Винаги са затворени за граждани. Вратите на община Габрово са отворени. Вратите на община Габрово последно отворени или затворени са? Сигурно с фотоклетка, която често отказва да работи. Вижте, точно заради това в Габрово няма протести. Защото хората работят, защото хората искат да имат нормален начин на живот. Те не харесват крясъците. Явно според градоначалника на Габрово, Таня Христова, на протести ходят ненормални хора, които обичат крясъци. Първи ние направихме протеста, събрахме 400 души пенсионери. Как да не е вярно? Как да не е вярно? И беше против бедността, за пенсионерите дойдоха от София, от цял Тия шефовете на пенсионерите, които са в София, Велизар Енчев и други възрастни, че го забравих как. Да не е Велизар Димитров. Или Енчев от Румънеца и Енчев. Те пък не са пенсионери. От Габрово отиваме къде, Геро? В Русе. Където основният конфликт изглежда не е между кмет и граждани, а между граждани и граждани. Какви конфликти, Кръстев? Виж какъв транспарант стои зад хората. Да кажем, с Богом на омразата. Не бързай, Геро, не бързай. Нищо не е такова, каквото изглежда. В предишното управление много проектите бяха провалени в град Русе. Какво направи господин Пламен Стоилов в предишното управление? Да, и към господин Бареков. Този човек съм го виждал преди няколко месеца да скандира свобода за Алексей Петров тук на площада. Попитайте го дали е така. Кой говори? Кой говори, господине? Какво лошо има, че скандира свобода за Алексей Петров? Кажете вашия въпрос. Така, моя въпрос. Ти си лъжец. Аз никога не съм, никога не го познавам Алексей Петров, бе лъжец. Аз се казвам Густав Ангелов. Никога не съм го подкрепя. Ясно те, Бокук, такъв. Ти си Бокук! Аз ви призовавам да запазите спокойствие. Нека да питате кмета. Нека да питате кмета, защото кмета е тук сега. Дайте да питаме. Господин Венци, моля да питаме кмета, после ще оправим стоя. После ще оправят стоя? Това прозвуча зловещо. Предупредих, транспарантът зад гражданите трябва да е друг.
Така вече всичко си идва на място. Никога не съм го подкрепил, ясно те, Боклук такъв. Ти си Боклук!